Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с мен Николай Тончев в студио Нитон. Една сутрин се замислих над въпроса къде изчезна българската народна кухня. Защо почти не останаха ресторанти, механи, пък даже и кръчми в български народен стил. Защо даже на домашната ни трапеза все по-рядко виждаме гозбите, които правиха нашите баби. За да си отговоря на тези въпроси, днес съм поканил при мен в студио Нитон двама гости. Моят личен приятел, Георги Левтеров, майстор, известен пекар, много известен пекар, и писател в същото време на кулинарни книги, и шеф, макар че е по-правилно да го нарека майстор-готвач, Явор Калинин, който е известен с своят български нрав в кулинарното изкуство. Поддържа свой ресторант, той ще каже кой и къде, и радва хората с... Ей, сега съм гладен, да му се не види. Бавно печени и пушени местни специалитети. Майсторе, както знам от теб, кажи ми сега, изчезва ли българското в основното на нашата кухня, хлябата? Казвам ви, добре дошли. Благодаря, приятели, за поканата. Знаеш, че винаги съм готов на всяка една твоя покана да бъда тук. Не само изчезва, а вече е изчезнал. Българският хляб вече не съществува. Свързано е това нещо не само с продуктите, с които той се прави, а с това, което се насажда на буквален смисъл на пазара и лишаване на хората от право на избор. Българският хляб изчезва от домашната трапеза и се превръща в едно опаковано в найлон, нарязано чудо, което няма нищо общо с най-основното, което трябва всеки по-стар човек да чупи, да раздава на по-младите. На семейната трапеза, всяка вечер, или на семейен обяд в събота, или где. Българите престанахме да се събираме в домашни условия. А хляба е просто салфетка на масата. Българите престанахме да се събираме наистина в домашни условия. Сега се замислям на какви трапези съм бил като дете на моите баби и дядовци и сега как се събираме по ресторанти. Само, че се събираме по ресторанти, бих казал, не наши. Не наши, да. И именно и в ресторантите, даже там хляба не е наш. Хляба е тук. Българина усмини на времето, българина знаеш. Имахме бял, тъмен хляб. Имахме пити, но имахме и други видове хлебни изделия, такива. Ето в момента бързите храни по града е пълно с дюнери, където предават арабска питка. Арабската питка е просто пърленка или, както говорят варненския край, паленица. Тоест и това е българско? Да. Тоест, а ние арабска питка. В същия начин, прощайте, но ето, ние навсякъде в тестените изделия говорим. И ние вече минахме на дума бюрек, което никак не е българското. Бюрек идва, как да кажа, от нашата южна съседка. Да бъдем политкоректни. Политкоректни, да. Нашето българското изчезна. Изчезнаха гевреците. Варените гевреци. Да, наистина, няма варени гевреци. Изчезнаха истинските наложени, дърпини, въртяни баници. Имаме баница, триъгълна, направена с олио. Без яйца в нея и с едно малко парче сирене, се надяваме, че това е сирене. Значи, тези неща бъркат хората. И влиза един човек в магазина и гледа. Австрийски хляб. Хляб с семена. С моркови. С моркови. Даже стигаме цялата италианска версия. Аз мисля, че в България се предава повече италиански хляб, отколкото самата Италия. Значи и човека, примерно, ето, даже... Но това нещо помагат медиите. Медиите много сериозно, особено телевизията, кулинарните предания, известните тези готвачи, които стъпват по телевизията и учи българина на чужда кухня. Поне това е моето мнение. Майстор, готвач Явор Калинин,
Прав е майстора за влиянието на медиите. Пресен случай от снощи, тъй като се върнах едно известно кулинарно предаване, което тече. Да не го казваме, което ще искат да право на отговор. Интересното беше предизвикателството, което им дадоха, нали, черна кутия, да не го казвам на английски. Идеята е, че имаш под кутия продукти, които трябва да дигнеш кутията, за да видиш какви са и автоматично на база опит, въображение да, да направиш нещо. Да приготвиш едно или две ястия. Колкото повече техники използваш, съответно, нали, показваш така майсторство. Но там българските продукти бяха султа. Обиден процент. С изключение на една червена капия, сьомги, каусари, да. Най-различни такива. Не, разбира се, аз. Не български. Защото който... не са бъл? Родовски калмари не си ли яла тига? Не, приготвил съм ги. Нали, все пак, нали, все пак. Но в крайна сметка има и други видове продукти. Нали, аз съм го виждал, това, това е факт. Няма да казвам в кой ресторант и къде е. В Смолен съм опитвал, да, и това е факт. Значи, това бяха истински смоленски, прекрасно направени скариди, да ти кажа. Тото в Смолен, те там се ги фащат. О, като вали повече дъжд, остане от снега и те направо дерето си ги събират. Много българско там. Железно. Още, че въпросът за явка е много по-дълбок, ми се струва. Въпросът е много по-дълбок, защото касае традиции, касае един от основните стълбове на културата. В крайна сметка, където и да отидеш по света, ти си искаш да се докоснеш до местната кулинария. А в случая с мен се свързват различни туроператорски агенции, нали, понеже подучили от тук и там, че предлагам пресен пример от снощи, една холандска група, и менюто им беше шопска салата, няколко вида сърмички и накрая бавно печен свински врап. Нали, нещо, което предложихме им за десерт, ябълков штрудел с топка седено кисело мляко. Тук мога ли ти направя забележка като пекар? Това не е ябълков штрудел. Добре, баница с кисело. Нарича се ябълница, ябълница. И да, идва от русинския край. Рифам забележка. Но все пак в духа на нашата кулинария, защото ние няма как да впечатлим французина с синьо сирене, да, което е примерно от Полша. Защото, да, али, знам какво предлагат по магазините. Няма как да впечатлим италянеца с фокача или пица, или паста, нали? А и те не искат да ги впечатляваме с това. В крайна сметка, ти като отидеш в Италия, между другото, два дена отивам на разходка из Тоскана, просто не че не съм читател на българския туризъм, обичам този дух, в който те си пазят традициите и кулинарията, и за това има италиански ресторант на всяка. Защо, според вас, двамата, нашият български дух в кулинарията не се пази? Първо да ви питам, пази ли според вас? Според мен не се пази. Не. Не се пази, както и много други неща не се пази. Отделни ренегати, които... Нали... Защо това е така според вас? Еми... Първо ще кажа, че най-близкият такъв народен ресторант, бих казал страноприемница, буквален смисъл на думата, което готви все още по една дебела книжка на българ турист от старите времена, се намира в град Панагюрище, от тук. Няма да му правя реклама, че не ми е платил. Първи бе, що? Нали, но наистина там има Панагюрище. Панагюрище, да. Не Перущица. Да. И той, мога да кажа, че държи марка, държи рецептури, държи това и наистина там няма да намериш италиански салат или там нещо и хляба му се пече на място. Добре, защо се случва това обезбългаряване? Веднага, аз мисля... На храната ни. Еми... Сега не говорим за история, за възраждане, за герои. Нали, много пъти сме говорили тук в това
при мен в студио Нейтон за тази проблематика и се надявам, живот и здраве, ще продължаваме много да говорим по този въпрос, но за храната, обезбългаряването на храната. Аз мисля, че първото, което е това манталитета на българина. След 89-та година, до тогава, ние бяхме малко затворена нация. Много-много не се разхождахме по цяла Европа. И всичко чуждо ни е крайно интересно. Икономика на... Като развързани, просто развързани. Да, обаче, икономика на дефицита развивахме. Значи, когато премина в икономика на бурканите, може би. Да, но икономика на бурканите и така нататък. Но все пак правихме нашо българско добро. Правихме, да, да. И в ресторанската част, и в готвене, и в хляба в това число. Но хубаво. Дед вика, чудо ни видяло, ами да беше 10 години. То 30 години продължава и става се по-трагично. Да, да. Тоест, и тук става въпрос, че вече самия българин, той не иска шопска салата, той иска салата Цезар с пили или с кариди. С авокадо. С авокадо, да, и така. Или чия там, с какво се сетиш. А една салата с булгур, ми той даже няма да яде. Той не знае, че това също е салата и може да се яде. Ами, за съжаление, именно след този период, който майстора каза, все едно се разви едно чудоколничество и то не е само в кулинарията. Изведнъж искаха хората сякаш да станат много модерни. Но има и нещо друго, което всъщност е корена на нашата кулинария, това са селата. Всички знаем селата как се обезлюдяват, а оттам идват истинските български продукти. Оттам идват и истинските български рецепти, простичките, основните. Има, разбира се, вече в едни времена, когато се заражда градската култура, вече има и градска кулинария, която малко по-така изтънчена, говорим 30-те, 40-те години, нали, вече е така. Но основата е на село. И в момента нали, има книги, които има по села най-различни рецепти. Тези рецепти биват забравени и сякаш наистина се губи идентичност, което е корен, един от корените на нашата култура. Може би тук неправилно сте мислиме, защото ние търсим вината при нас, нашия народ. Ние искаме нещо ново, ние... А може би това ни го насаждат, приятели. Буквален смисъл. Но просто насаждат им го с реклама, новата тая открития капитализъм и свободни пазари и разбира се, по-богатите държави с по-развити марки, фирми, лево-десно, насаждат техната стока на нашия пазар, изтоножават нашото, с това заличават нашата култура напълно. Може би това го правят специално. Как? За съжаление. И учебниците по история малко ги променят всяка година. Може би изтръгват корен по корен, за да може едно да го безкорен. Знаеш, да си викаме, да си викаме окей, а не добре. И мечтата на... Чак се да не обида някой. Мечтата на Байганио, така, градския Байганио е да живее близо до Калфа. Да. Това път. Нали, не знам дали мога политкоректно. Но... значи, да. Но все пак излиза, че когато фактически удрят нашата кухня, те напълно ни почват да, как да викаш, корена. Те отнемат единия крак от нашата маса, на която ни седиме. Така ли излиза? Да, но ние говорим за кулинария. Ако трябва да слезнем едно ниво надолу, българина започна да забравя дори изконни български продукти. Дай пример. Значи аз работя с много различни български сирена. Кой ресторант работиш? Можеш ли да го кажеш? Кажи го. Аз мога, няко... да. Между Капана и Стария град се намира ресторант Амстердам. Името съм го наследил, тъй като съществува от 2005 година. Аз съм съдържател от 4 години. Собственик и главен готвач. Работя с сирена, които за мен са национално богатство. В моето плато сирена няма синьо сирене, бри, ементал и каменбер. Моето плато има
българско краве пресно солно сирене, има българско парено сирене, а не така модерното халуми, където ти скърца между зъбите и е солено на бигор. Има овче сирене, има овче кашкавал, има кози сирене, неща, които, ако щете, зеленото сирене, което зрее по пещерите, което е наистина нещо превъзходно, ние не си познаваме продуктите, а камо ли вече... Ние не си познаваме продуктите, наистина. Камо ли вече да сътвориш нещо, което е с добавена стойност от тези продукти, нали, наречено ястие? Добре, ма тук пак са, влизат медиите. Хората максимално гледат телевизия, особено домакинята. Тя седи, взява с телевизора, докато си глади, нали, това класика. И там и пускат с извинения, ти знаеш, тези кулинарни предавания за типичността и вечерната част, там разни шоута. А сутрешното кулинарно предаване. И там, примерно, оня ден, между прочим, попаднах на такава дивотия. Резена дивотия. Ами ти тази... Това го гледа млада жена, която не е опитна в кулинарията. Тя те първо, може би от баба се научила да вари един пирушки бульон. Най-добрия случай. От тук... тези квадратчетата... Сигурно, да. И тя гледа, а те какво обучават? Ами аз гледах как на нея, няма, дори това е... Те обучаваха да прави прясна паста. Ми добре, ювка, що ни покажете? Ювка съм правил с прабаба ми, съм бил колкото мастер. Ама не го дай какво по телевизията. Много, много не имиджово, много, сигурно, много селско. Да, но нали, това се опитва да не го вкарват, нали? И не, те не го опитват, те не го вкарват. Те не го, да, точно. Жалкото, понеже спомена селско, не знам къде бях попаднал, една рубрика питат дечица. Нали, какво означава, еди какво си? И примерно, какво е селенен? Ау, страшно. Селенин е страшно, разбери. Прост човек, тапанар, престъпник, измет, разбираш ли? Не говорим селендур, нали, което е нарицателно, но знаем, че има съвсем различно. Да. Селенин, ами ти то селенин те храни. Или поне те е хранил, защото сега те храни, нали, да ни каме. Да. Как, как може да изминим тази неща? Как ли мислиш, Евре? Кажете рецепта, много ти благодаря. Рецепт, някаква стъпчица да направим. Аз лично по хляба се старая. Да се борим. Аз в моята кухня се старая и... Но индивидуално някак си го прави. Групи, туроператорите към, като манна небесна. Оле, ние не можем да намерим българска кухня. Как вика тези хора сега да ги нахраним с паста? Ама ти вика имаш прекрасни розови домати с фермерски кътък, примерно, който аз ходя от подножието на Странджа да взема от малка семейна ферма, което също е вързано с цялата нашата икономика българската. Ти да подкрепиш, взимайки истинския български продукт, този утруден човек, който със семейството и с двете си ръце вади един продукт, но той го вади с любов и този продукт е прекрасен, защото аз много държа да познавам лично всеки производител на продукти, които взимам. Аз лично обикалям, взимам така български хляб, наречено колаче, Димитровградско колаче, специално направено, както се прави от стотици години. Нали, сирената също, местните деликатеси също, хора, които си гледат живота. В смисъл, ти помагаш на тези хора и съответно показваш какво е българското богатство и хората са удивени. Те до такава степен са се отделили от тези вкусове, че ги преоткриват, като опитат, примерно, сирена или някакви. Викат, оле, откъде мога да купя? Знаеш, кое е най-жалкото? Няма откъде да го купиш. Няма, защото веригите държат няма по магазини. Абсолютно. Абсолютно. Е, това е много жалко. И другото, което е точно, знам, че при него, в менюто това, което той ти изреди, Ники, сирена, така, в менюто него няма да намериш една много интересна модерна приставка с три букви. Био. А, био. Тъй като той не прави реклама на такова нещо. Той просто предлага хубаво домашни неща. Както и примерно, в моята пекарна знаеш, че било няма. Думата било, той е модерен формат. Да, взимам си българско брашно от под Дунава. Да, правя хляб с наша вода, с наша сол. Правя го по наши рецептури, по нашите традиции, но как някак си не използвам думата било. Явка мъж, че закъсняваме, трябва да сложим по една било.
Няма да сложим био, защото биото... сега аз имам една философия, която за мен е много ценна. Затова казах, че държа да познавам лично всеки, който произвежда продуктите, поне доколкото е възможно, да, в тази цялата конюнктура. Тук говорим за енергия. Храната и напитките, особено живите, вино, бира, това е енергия. Тази енергия на нас ни дава живот. Ние сме живи чрез нея. Още не сме се научили да зяпаме слънцето там. Да, да. Слънце ядете, да, има, да. Ние се зареждаме от това. И когато ти с чисто сърце и с любов приготвиш един продукт, ти влагаш от твоята енергия в този продукт, защото в природата енергията не се губи. Тя това е много форма. Абсолютно. И когато говорим за едно масово производство, за едни фабрики, за едни... Там енергия няма. Там един бълват се едни огромни количества, да, пращат се по едни вериги из цяла Европа, из цял свят. Прекрасна дума, търгашес. Да, и хората трябва да разберат, че не био или еко, или... Не, реклама. Да, храна ги зарежда. Сготени без. Тя им пълни стомаха. Нали? Много неща се наричат храна, но те са само пълнеш, защото те нямат нито тази микрофлора, на която ние сме свикнали. Разликата между храна и пълнеш. Страхотно. Огромно. Страхотно. Значи, нашия генотип тук, нали, на българите, които сме, знаете от колко векове, хилядолетия на тази територия, ние сме привикнали към, не към джинджифила, нали, банана. Не към лайма, да, банана, оле, банана. Откъде без банани? Да. Ние сме привикнали към голия, към цвекло, да, към спанак, към ряп, към прас. Нали, това са нещата, които на микробиотично ниво на нас ни кореспондират, нали, ако трябва малко научно да погледнем на нещата. И затова, нали, един хинап, така наречения джинджер, който е... Хинап, еквивален. По-много хинап, като дете баба ми го слагаше за... Това е кашля, уникален продукт, който е съизмерим, нали, с чесън и така нататък. Нещата, които помагат, но джинджифила помага на тайландци и китайци. Той не може на нас толкова да ни помогне, защото организма ни не е привикнал на неговите свойства. Да, не е лошо, но ние не можем да извлечем полза, както ще ги извлечем от чесън, от хинапа, от голията. Неща, които са богати на микроелементи, минерали и витамини. И затова е толкова важна основата българския продукт, за българската кулинария, за българския челяк. Но хубаво казвам. Тоже може да използваме тук това място. Може би ще струва явка, те да знам, да удариме камбаната. Утрете. Тоест да удариме камбаната и да се обърнем към всички хора, които ходят при мен, при теб, при другите колеги, навсякъде, в къщи, в магазина. То изускаха оная тема, взимайте и купувайте българското. Не, тук това не пак е, беше маркетингово. Да, не говорим за това. Не говорим как се напаснаха. Да. Всеки си. Да, българско. Да, направим. Което няма нищо, просто винаги е нека... маркетинг. Да, е хубаво, нека... виждат хората. Единственият вариант е да караме и даже да помолим или не знам. Или просто да ми се иска даже и да викам, че хората просто трябва да отворят прашните тетрадки на бабите, да погледнат двора, да питат, да помиришат домата на пазара, дали мирише на домата, не на пластмаса, да се запознае с фермера, да се обърнем към властите, даже официално, ето като човек, и аз може да се смятам кулинарно, ти си по-голям кулинар от мен, но примерно да се обърнем, може би, към властите, наистина да направят фермерски пазар, а не продажба на био и не знам си какво, именно фермера, който е с документи, да дойде. И оня ден го видях на събота в Карлово, на техния пазар. Значи може там, тамошни тържащи пазари, да отделят половината пазар за фермерски продукти. И идват реално, гледаш го, и аз това го видях даже Лада с отзаде сърмаркето, натоварена. Викам, той човек не е купи-продай. Не, той човек го виждаш, виждаш му ръцете. Да, ма, дали ли? Ние в Пловдив
Ми нямаме такова място. Нямаме, защото големите държат много як монопол. Не, разбира се. Да се обърнем, може би към... Че го казваме в момента. Ми имаме си власт, ущ. Нямаме. Другото, което е, съжаление. Да се обърнем, може би ето официално използвам момента към нашите медии, наистина да направят за българска кухня, само че не в стил там известни готвачи, а реално да канят обикновени хора. Примерно, баба, дядо, обикновения, може да е професионален готвач като майстор, теб, няма, но майстор, това. Но, ами, обръщаме се именно към Българска национална телевизия, като тук не е за рейтинг. А, не, за тя какво? Трябва да работи и по да. Друг начин, нали, обществена телевизия. Как да се обърне това нещо? Другия вариант е това, което се опитваме с тебе, с деца да се занимаваме. Ми тя, децата, да, аз знам, това е вече над 10 години, ти знаеш, аз с деца правя разни неща. Да, знам, когато едно дете вземе комат хляб направо от опатата, горещ, ти го изяде току-що, никога не влезе в магазин и си купи нарезен хляб. Как да променим нещата, Явка? Ами, как да удариме камбаната? Личният пример... Стъпчета по стъпчета. Помалко, пример помалко. Е това, което правим ние така или иначе. Нали, аз обичам да излизам като свърши вечерята по масите, лично да си говоря с моите гости. Подчертавам гости. Защото сега, нали, всички са клиенти. Клиенти. Перспективата е много по-различна, когато ги приемаш като гости. И при мен няма бучка сирене за клиенти и за мен, защото моето семейство и аз включително се храня всеки ден в това. Нямаме време да готвим вкъщи, не спокивам желания, нали след. Но приготвим неща, ние се храним, имам принцип много категоричен, че нещо, което не консумирам, аз никога няма да го дам на близки, приятели, гости, нали? То е елементарно. И тази практика, която, нали, с всичките имитиращи, ма че е по-ефтино, ма дай от тук сега 2 лева, от там 50 стотинки, ами не е окей. Okay. Не е окей, защото ние се занимаваме с... Буквално изимаме функцията на най-близките ти хора, защото кой те храни в началните детски години? Това са баба ти и майка ти. Точно. Значи ние изимаме техните функции и аз лично се чувствам изключително отговорен да играя ролята на бабата. Тебе ти прилича. И не съм доволен на добре. Аз искам... Аз обичам, имам фетиш да гледам хората как ми ядат храната. В смисъл, за мен е важно, тъй като може да е грешно спрямо много колеги, но аз докато готвя, не опитвам. Това ми е мой принцип. Това е принцип. Да. Не принцип, просто нямам навика и не опитвам и не ми се е налага очевидно, защото толкова хора ми харесват храната. Да. Може би да помоля. Да? Извинявай. Кажи. Е, викам, може би да се обърнем към такива известни. Сега, нали, скоро ще имаме някакви смени и промени. Народа пак ще му дадат право на избор. Може да се обърнем към такива известни хора, които всеки божи ден гледат хората по телевизията. Ми, нека в тези екраните, и те сега ще харчат пари, да сготвят пред хората нещо българско. Ако не. Поне да изядат. Ако могат. Поне да изядат. Поне изядат. Поне. Ако могат. Може би така те да ги помолим, да помогнат да засъждаш ти. Другото, което е, оня ден се разхождам по стария град. И това е нашия стар град. Това е по-близкият стари град. Ми, готино е. Вървиш така нагоре по уличката. Стари къщички, това на надпис на английски пицария. Там някакъв на английски, не знам си какво. Типично български такива, старовремски бих казал, такива занятия, нали. Аз винаги съм мечтал да отида на пицария в стария град. Значи, и никога... И да с да. Лимончело. Да, значи, именно така. И знаеш, съветвам те, сега като бъдеш в Тоскана, много те моля, намери там български ресторант в техния стария град задължително. Аз съм убеден, че намериш. А наш кембечура баш ще изядеш.
с вида на... Спомена нещо от уникално преди малко за отношението, с което се приготвя храната. Аз съм си мислил този въпрос и ми е било страх да го споделям, защото е малко такова налудничово, но всякато го каза това от Деви, ми направи много силно впечатление. Личи ли си, когато една храна е приготвена с отношение, ай сега ще кажа с любов, ама много изтъркано ще прозвучи, но наистина с някакво лично отношение, с любов, приготвена специално за теб, като, ако щеш, като генетика, нали, не е, както каза ти, джинджифил е направен за тайландците, нали, нали, на нас може да ни помогне, но на нас ще ни помогне много повече, да кажем, хинапа го спомена, примерно. Личи ли си това нещо? Важно ли е да има отношение? Българската кухня, аз я представям като едно семейно събиране. Това е било. Семейна трапеза. Не събиране. Семейна трапеза. Отношение. Отношение към бабата, както ти каза. Моята баба също ми е готвила. И ти като каза сега за твоята баба за Йовката, аз се върнах назад във времето. Също най-вкусното ядене, което съм ял през живота. Сега съм ял къде ли не е в... Сам по света вече. Сам си отговорен. Най-вкусното ядене сам беше отговорен отбавен на въпрос. Аз ще го питам, кои са ти най-вкусните спомени за гозби от кого? Отбаваме. Защо? Отношение, любов, енергия, традиции. Що и тук не ги взимате работи, гадове мръст? Аз, ако съм в лошо настроение, ако не се чувствам го добре, не влизам в кухнята. Не става. Хиляда пъти може да съм сготвял една гозба, не става. Аз съм изключително самокритичен. Ми клиентите? Какво става с клиентите? Какво готвя? Като при мене, ще чакат. Не, става казвам го в смисъл... Нали, търговското, нали... А, не, значи търговско. Парите, рекламите, ние са борени с едни... Ще ти кажа нещо, което също ще ти обясни. Защо? Първо, аз съм самоук. До толкова, доколкото съм взел от баба ми, от баща ми, Бог да въпроси. Нали, но аз нямам специално кулинарно образование, нито съм стажувал години при някакви шеф. Това, че аз съм самозванец. За, нали... Тази висша клиника от шефа. Той е типичен български готвач. Да. Аз от големия бизнес, нали, управление, хора, проекти, менеджерстване, външна, вътрешна търговия, така, така, така. По образование съм специалист. Аз бях станал кълбо от нерви и осъзнах как, прибирайки се вкъщи с 3 кубика главна от работа и напрежение, почвайки да готвя, аз на петата минута съм нов. Спокоен, равновесен, усмихвам се, подсвирвам се, защото готвям нещо на някакви любими хора и се чувствам добре. Да. Така че аз обичам да казвам, че съм изцяло продукт на любовта си към кулинарията, към истинския хубав български продукт, към истинския хубав гръмък мохабет, макар че е чуждица, все пак ние сме тук в Пловдив, един вековен микс от 8000 годишна история, все пак, нали? Етноси. И нашата кулинария затова е толкова богата, защото все пак ние сме били, нали, доста разпространени. Има някакви спорови, сега чии са сармити, наши ли са гръцки ли са ми, да, но то гръцко е било наше. Може да са армиятки. Нали, да. Но официално се твърди, че българската национална кулинария е микс от над 34 различни национални кулинарии. Ние сме на кръстопът, всеки минава, оставя нещо, взима нещо. Нормално е това нещо. Последно време много обаче останих. Минаха много народи от тук. Италианци, немци, американци. И, да, наистина. Другите 34 вида кухни, които са до тогава се изчезнаха и в момента така, за съжаление, добелязвам, да. Но една празена каша с един хубав пресен млечен праз да го скъсаш от градината, с едно истинско краве масло, избито в
биячката с малко брашънце. Един комат хляб. 2-3 резенчета сланинка, наложена от нашата почти изчезнала вече порода българска. Бяла българка се казва. С на гърба 3-4 пръста брус сланина. Няма по-вкусно нещо. Било вредно. Чакай, това е диетата на български овчар. Аз лично български овчар дебел не съм видял. Минело? Вредно. Кой казва, че е вредно? Ма той хляб. Спрямо кого? Кога е казано? Защо е казано? Той хляба е вреден. Това цял си го казал. Да. Те даде на основното удрят. То хляба е вреден, то е отречен. Да. А защо го отричат? За да може да се продават безглутенови продукти. Направени от царевица, която, забележи, е едно от най-геномодифицираните неща на планета. Но, значи, соята, соята също, гориза. И хората купуват това нещо. Самите вече сме някакви ГМО-та в такъв свет. Значи, Пятък хора, че починалите не са разлагали. Си извиняй, че нормално, да, темата е сменен. Ами пластмасата е почти навсякъде вече. Включително и храната ни. И затова така може да ти отговорим защо изчезва българската кухня. Защото българите предадоха даже своята трапеза. Българите предадоха даже и своята трапеза. Кажете нещо, моля ви се, кажете нещо да правим в тази посока. Ето, давам да го пример. Спрем това нещо. Колкото можем, с каквото можем нещо да направим. Понеже, нали, споменах за Италия. Предния път, като бях, сядам в едно абсолютно никво, в нищото едно ресторанче. Не е туристическа зона, не е нищо. И си поръчвам една от най-елементарните пасти, качове пепе. Това е само сирене и черен пепе. Въобще и на английски ли говорихте там? Или все пак трябваше през преводач да си говориш? Не, но все на български все пак, нали? Тук знаеш, че навсякъде всеки един ресторант английски език е перфектен. Моят италиански е по-добър от техния английски. На времето... Защото си го пазят. На времето... Само поисках, извинявай, да върши. Качове пепе е паста, сирене и черен пипер. Точка. И аз сега се викам, ще направих експеримент. Не съм си българ, си пък и кулинар. Понеже обожавам чесън. И на сервитерчето, нали, когато ме моля малко чест. О, пичи се мини няколко цвята, още на момента, в който му казах, само при представата му, как ще реагира шеф готвача вътре, когато го пита, виж, аз го виждам изражение. Някакъв иска да слага чесън. Да, обаче сега, нали, чужденци неудобно някакси да ми откаже. И беше едно младо момче и ми ще попитам. Съответно се върна след 5 минути. Няма как. Така че, за това има италианска кухня, да. За това е запазена, за това италиански продукти има стотици, които са защитено географско значение, а ние едва оня ден защитихме киселото мляко. Еми, и то не всичко. Да. Насякъде е познато като грийк йогурт. Да. Excuse me, нали? Ние не сме грейк, ги учили. Йогурт. Не е грейк. Ние сме ги учили. И мляко сме им пращали. И сме учили. Не, вижте га, няма лошо. Ето, ония ден в един тук голям магазин видях, я за първ път се очудих, фета гръцка, надпис, но гръцки, всичко това. Най-много се очудих, тя беше направена от крава. Фетата е овче. Експеримент. Е, пак крава не е... Крава е. А обърна ли внимание за палмовата маса? Да, разбира се. Да. Дали? Той ще ме извини. Това е по-кремавото. Да. Така са. Да, дед вика, като стария виз, вика, нали, мила ти, много хубав блясък за устни имаш. Вика, не, вика, ядък баничка. Така. Обезблагарява се трапезата ни. Храната ни. Храната, по принцип, в храната им участват 5-те сетива. Може би това е единственото нещо, което участват 5-те сетива. Виждаме какво се случва с историята ни българската, виждаме какво се случва с героите ни, как почнаха да ги замазват, па те ни умряли, па не са обрисани. Пък, не, може и да не са съществували, пък каква държава сте вие, какъв народ сте. Сега и в храната виждаме, че и там се случва това нещо.
Факт е. Говорим си го с вас. Какво да правим, за да противодействаме? За да се противостоим на това нещо по някакъв начин, минимален. Ние голямо нещо не можем да правим, нещо малко. Казахте, български фермери, се обръща внимание, българска стока, качествена храна, да се влага отношение в храната. Казвам го за всички наши зрители. Не яще какво да е, с когото и да е приготвено по незнаен начин. Както и да е. Както и да е. И както и да е. Благодаря ти. Все пак от храната изгражда нашия живот. Тя е живота реално. В Стария Завет нямахме време да говорим за Библията и за храната, нали? Каква символика има там, как традициите, как така, така отношението, любовта, връзката на любовта с... Случайно. Преди дни... Кажете нещо хубаво накрая за край. Искам нещо хубаво да чуят нашите сърце. Аз лично ще кажа едно обикновено изречение. Най-хубавото обикновено бяга по къщи и прави пакости. Това са нашите деца. Да, да, така е. Именно там и ние като родители, тъй като ние вече да се променяме, т.е. да ние да променим в момента нашето общество, абсолютно бих казал нереално. Обаче, да посееме българския буквален смисъл бунт в още малките току-що прохождащи деца, ето тогава може би, може пак ще си върнаме трапезата. Благодаря ти. Аз ще цитирам Омар Хайям, който е казал: нека храната бъде вашето лекарство и вашето лекарство вашата. Защото до преди едни 60 години идваха изследователи да проучват защо аджеба тия българи живеят 100 години. Да. Без джинджифил. Без авокадо. Без куркума. Нали? В Родопите куркума не верени. Но променяйки културата на хранене, защото то не е само, то е цялостно, в тая бързина, бързо на крак, това. Виждаме как заболеваемостта рязко последните десетилетия удари пикови стойности и реално ако всеки държи на най-важното, на здравето си и здравето на своите деца, трябва да се върне нещо, което, уви, ние поправихме, без да беше счупено. Без да беше счупено. Шеф, майстор, готвач, Явор Калин, благодаря за това участие. Майсторе, благодаря ти много за това, че бяхме заедно. Благодаря за поканата.